грижа, мога. Не мога. Дай да падим огън на него, само. Али, бак ти е глигане, бе. Хай, това ако дойде тука. Нема. Това майката. Лайното. Али. Това имаш каза, виж му и отдой. Не. Е, женска има боски. Какво ще правим, Боби? Я ще го видите, мълчи. Ако дойде ще го викне. Мълчи. Няма правиш глупост. Те сме двамата, никой не е беби, аз сме тя. Аз имам двама нимкото. Не мога видя през коняците. Нема ни закачам, особено спокойно. Само с подуши или... Али. Това че иска смет да го видим, бе. Това по-малко. Да ги викне ли гъчи. Гичи. Иди. А мога да не излъп си в Али. Бах тази кози. Това иде. Стани, леко. Стани. Не мръдай. Боби, не мъдриш. Беги. Двамата така. Стой. Не мръдай. Дръж телефон. Нема да избега. Нема да бегаш. Те си идат спокойно. Може да идат при колецата. Има нещо в колелото. Не. Ох, не мръдай, моля ти се. Нема да ги закачиш. Тишина. Нема ги закачиш. Само не това е насам. Я теж нема да Това дам. време нема избегал чуд. Най-близкото дърво. Как се направо на дърво? Да, на върбата. Това те ми е най-лесно. На върбата чули. Нема да е закачиш. Телефон само ми си такова. Чар минах с нея. Гъчи. Не вика нищо, ще ни извика. Али, бах ти. Мали, нужления. Направо тичам да го колям, бе, човек. Това ми не пречи. И ще се обадим на някой и ще дойде да го дигне. На който тя не мога звънкам. Не мога само призвънкам. Това е. Кай ми телефон. Е! Айде да кътам.